Тази нощ се случват чудеса. На 19 март в 3 часа и 23 минути настъпва новолуние в Риби. Точно преди пролетното равноденствие. Това е един силен магичен момент за ново начало, но и за дълбока вътрешна настройка. Енергията на рибите ни насочва навътре, към нас самите, към интуицията, към емоциите и към това, което истински усещаме като свое. Сега е време да осмислим, да преценим, да пуснем старото и да направим място за новото. Какви камъни е подходящо да носите през тези дни? Аметистът носи спокойствие и помага да чуем вътрешния си глас. Аквамаринът подкрепя емоционалния баланс и лекотата в изразяването. Лунният камък се свързва с новото начало и финните вътрешни промени. Селенитът пречиства енергията и създава усещане за яснота и лекота. Само след дни, когато Меркурий стане директен, енергията ще започне да се подрежда, а светът да се раздвижва. Но днес всичко започва с едно желание, едно намерение. Кое е то? Спри и го напиши.